Змейова невеста. Живяло някога едно момиче. Добро, работно и много хубаво. Най-личният момък в селото го поискал за жена. Не може, юначе, отвърнала девойката. страшен змей долита всяка нощ от планината и обикаля около къщи. Иска да ме отвлече, негова жена да стана. Какво да правя? Не бой се, рекал момъкът. Като се оженим, ти няма да излизаш никъде, за да не те грабне змеят. Така ще мине време и той ще забрави за теб. Вдигнали сватба за чудо и приказ. А след година им се родило хубаво момченце. Жената гледала детето, готвела, чистела, шиела и вън от прага не излизала. А мъжът работел от сутрин до вечер. Гръб не изправял и скоро бил възнаграден. Нивите родили буйно жито, овцете вакли агънца, наплодили се пъргави теленца. Така живеели щастливо 8 години. А на 9-та решили, че змеят ги е забравил и вече няма да търси жената. Един ден тя се престрашила. Изпекла хляб, сготвила и отишла с сина си на полето да занесе обяд на мъжа си. Попладне седнали да ядат под сенките на една круша. Изведнъж тъмен облак покрил цялото небе. Блеснали светкавици, загърмяло, едри капки дъжд закапали. Черният облак покрил и крушата, а когато отминал, жената я нямало. Разбрал мъжът, че змеят я е отвлякал и от мъка тежко се разболял. Не можел да се вдигне от леглото и на никого думица не продумвал. Момчето растяло. Когато станало на 20 години, попитало баща си. Тате, защо не ми кажеш какво е станало с мама? Помня, че имах майка, помня и някакъв облак, но ти никога не говориш за това. Докато момчето било още малко, бащата се страхувал за него, ала сега му разказал всичко за змея. Отивам да търся майка си, рекал момъкът. Болният баща го благословил и рано сутринта на другия ден синът тръгнал. Вървял и стигнал до голямо, равно като тепсия поле. Там пасели много овце. Чии са тези овце? Попитал момъкът овчарите. На змея, отвърнали те. Тогава оставам при вас, ще ви помагам, казал момъкът. Скоро забелязал, че при стадата всяка сутрин идва една жена с големи ведра. С тях тя вземала мляко за змея. Момъкът издебнал сгоден момент и я заговорил. Само като го видяла, жената изпуснала ведрата и извикала. Сине, много си пораснал, но може ли да не те позная, сине? Прегърнала го, замилвала го и едри сълзи закапали от очите й. Не плачи, мале, дошъл съм да те избавя от змея, рекал момъкът. Деда можеше, сине, но не можеш. Змеят е много силен. Него не можеш да го победиш. Той никога няма да умре, защото е с 2 сърца и душата му не е у него. А къде е? При второто му сърце. То е у едно чудовище, а чудовището живее в далечна планина. В планината има езеро. В езерото е чудовището. В чудовището свиня. В нея заек. В заека гълъб. А в него едно стъклено кълбо. В това кълбо са второто сърце и душата на змея. Сърцето е голямо колкото просено зранце. За да умре змеят, трябва да се извади стъкленото кълбо и да се счупи. Тогава душата му ще изсъхне. А къде е планината, мале? Попитал синът. Чувала съм, че е много далеч, зад 7 реки, 7 гори и 7 планини, където залязва слънцето. Пътят минава над дълбоки пропасти и по стръмни чукари. При чудовището можеш да отидеш само на собствените си нозе. Не се плаши, мале, рекал момъкът. Чакай ме, аз ще намеря стъкленото кълбо. И той тръгнал отново на път. Минал през 7 реки, 7 гори и 7 планини, скъсал 7 чифта обувки. На 7-та сутрин съгледал в далечината голям град с много кули и много дворци.
Изневиделица изскочили въоръжени до зъби стражи. Обградили момъка и му казали, че им е заповядано да го отведат при царя. Царската дъщеря същия ден навършвала 18 години. Орисниците й били нарекли да се омъжи за първия пътник, който наближи града този ден. Момъкът бил заслепен от хубостта на църкинята, но помолил да не бързат със сватбата и попитал дали не са чували за чудовището. Слугите му посочили един връх, целия заболен с облаци. Сутринта момъкът станал рано и без никой да го забележи, бързо се отправил към върха. Стигнал до езерото, обиколил го 3 пъти, но чудовището не се виждало. На 3-тия път той извикал: „Къде си, грозно чудовище? Защо се криеш? Излез да се бием, да видим кой е по-силен!“ Потъмнели водите на езерото и се разбушували. От тях изплувало чудовището. Започнала люта битка. Борили се двамата до вечерта. Ни единият падал, ни другият. „Ах!“ ревнало чудовището. „Да знае змеят да изпие едно ведро мляко заради мене, щях да те заровя 9 педи в земята!“ „Да беше тука царската дъщеря!“ извикал момъкът. „Само да ме погледне, щях да те закопая 9 метра в земята!“ Тогава слънцето залязло и двамата се разделили. Чудовището си влязло в езерото, а момъкът се върнал в двореца. Питали го, разпитвали го къде е бил, но той мълчал и думичка не казвал. После, без нищичко да хапне, заспал дълбок сън. Царската дъщеря се уплашила да не му се случи нещо лошо и със сълзи на очи уговорила царя да проследят момъка на идната сутрин. Още в тъмни зори юнакът скочил, измъкнал се от двореца и право на върха. Царят, царската дъщеря и царедворците хукнали след него. Битката с чудовището пак започнала. Още по-люта, още по-страшна. Чак до вечерта. „Ах, да знае змеят да изпие 2 ведра мляко заради мене!“ изръмжало пак чудовището. „Ще те заровя 9 педи в земята!“ „Ах, да е тук царската дъщеря да ме погледне!“ отговорил пак момъкът. „Ще те закопая 9 метра в земята!“ Тогава царската дъщеря излязла иззад дърветата и го погледнала с прекрасните си очи. Момъкът мигом придобил страшна сила и така тръшнал чудовището в земята, че коремът му се пръснал и от него излязла една черна свиня. Тя хукнала да бяга. Царските ловци убили свинята, момъкът разпрал корема й, а оттам изскочил бял заек. Ловците убили и него, разпрали корема му и оттам изхвъркнал сив гълъб. Царските ловци пак се спуснали, хвърлили мрежи и го уловили. В коремчето на гълъба намерили стъкленото кълбо. В него били сърцето и душата на змея. Взел момъкът кълбото и всички се върнали в двореца. На следващия ден царската дъщеря пак изпратила юнака на път, за да си разчисти той сметките с змея. Момъкът стигнал до палата на змея. Наоколо царяла мъртва тишина. Нито едно листенце по дърветата не трепвало. В последната стая на палата змеят лежал болен и не можел да помръдне. Момъкът извадил стъкленото кълбо. „Моля ти се, заскимтял змеят. „Дай ми само да се допра до него.“ Ала момъкът ударил силно кълбото в мраморния пот. То се пръснало, душата на змея изсъхнала и той издъхнал. Дворец с богатствата, змеевите стада, гори и полета момъкът оставил на майка си и баща си. А той се върнал при царската дъщеря и двамата живели честито до дълбоки старини.